10 часа вечерта има забрана във Франция за камиони. Ето, тук съм сега преди Лил. Настигам един камион. Зад мен се движи друг камион. А вие ме сега дали ще има полиция. Днес е 1 май. Празника на всички. Някой днеска го беше написал във Фейсбук. На всички, които си вадят пота с хляб на челото. Камион, що кара в най-дясна лента. Съм почти сигурен, че е за надолу, ама то е поляк най-вероятно. Ритекс, да, това са поляци. Сега дали ще пусне гъста, защото тук има ограничение 70 вече. В момента се движим с 90. Ей го набива спирачки поляка. Че навито да ми казва пътя, че без нея съм загубен. Всеки ден го минавам това. Аз какво снимам? В момента нищо не се вижда, някакви стопове само. Айванд, много весело и умната. Е, още един автовоз се включва тук в купона. И то е за Париж, гаранция. Айванд.